Средствата, които предстоят да бъдат обсъдени и да стартира процедура за отпускане на банков кредит, са необходими за осигуряване на топофициране на втора поликлиника, както и за окончателното изплащане на закупената нова лабораторна апаратура и модерен ехограф. Струва си инвестицията, въпреки нашето състояние и винаги нуждата от погасяване на нашите разходи, да се закупи анализатор, особено за клинична лаборатория, защото това ни нарежда на едно от първите места по отношение на двойната качествена обратна връзка и това е в изключителен интерес на гражданите. Имаме нужда да закупим и други екографски апарати, които могат да осъществят една изключителна морфология и диагностика, характерна и която се извършва в много малки здравни заведения в областта. С направените инвестиции значително ще се подобри качеството на медицинското обслужване на гражданите, както и точното диагностициране. Самия проект на създаване на публичното здравно заведение, което обслужва много общини и Врачанска област, хората знаят, познават и всъщност признават консултативната помощ и престиж на ДКЦ1 ЕОД като консултативен център за Врачанска област. Нашето мото винаги е било по-добро здраве за Врачанска област, за по-добро бъдеще на нашите граждани. Предстои да бъде изготвена оферта във връзка с стартиране на процедура за отпускане на банков кредит на стойност 70 000 лева на ДКЦ1 и да се представи на Община Враца. Тя ще бъде разгледана от Общинския съвет и ще бъде предмет на общинска сесия. Така ще бъдат представени съответните мотиви и решенията за отпускането на необходимите средства.